Ако нямаш енергия, проблемът често не е в съня. Много хора мислят, че умората идва от възрастта, стреса или липсата на време. Истината е, че енергията се произвежда и управлява в червата. Там се усвояват хранителните вещества. Там се произвеждат важни вещества за мозъка и имунитета. И когато червата не са в баланс, тялото просто няма откъде да вземе енергия. Аз дълго време се чувствах уморена, докато не разбрах, че не ми липсва воля, липсваше ми усвояване. Когато започнах да подкрепям червата си по нежен начин, с чиста вода, подходящо хранене и ясна лека програма, енергията ми започна да се връща естествено. Ако видеото ти беше полезно, харесай го, последвай ме за още знания и напиши в коментар енергия.